Джордан седмички. Красавици. Някой таки не бе, бам се. Има и по-добри. Ама ще говорим днеска за тях. Това са цена. Така че да може да си ги позволят повече хора. Изглеждат лично за мен брутално. Не са готини са. А пък само $148, което за седмица е доста добре. Докато тея. Значи, грозни са. Първо, грозни са. Не бих си ги купил. Цената им е зверската. $241. Брат, да не съм милиардер, брой. Даже са били по-скъпи. Паднали са с $183, така че мале ужас. И казвам да дадете лайк на